Здравейте, скъпи приятели! С удоволствие искам да ви представя компанията oio.com, част от един голям немски холдинг, Медиен холдинг. Тази програма е един чудесен начин да печелим добре, с гледане на платени реклами. Под видеото ще бъде посочен линк, чрез който можете да се регистрирате в системата. Препоръчвам, още преди да започна да обяснявам какво следва, препоръчвам да закупите веднага премиум плюс пакета, с който ще можете да получавате наистина добри доходи, като имам предвид след втория месец $800 ще получавате месечно с вашата ежедневна работа, която ще ви коства 20 или 30 минути като време. Най-напред се регистрираме. Кликаме на регистрация. Така. Отваря се страницата за регистрация. Посочвате си потребителско име, което сте избрали, паролата съответно, електронната поща. Препоръчително е да бъде Gmail. За това, наистина, за да няма проблеми с плащанията. Регистрирайте се, отворете си поща електронна в Gmail. По-нататък, ако нямате съответно регистрация в платежните електронни банки Payza или PayPal, направете си такава. И съответно тук посочете било в Payza или в PayPal имейл адреса, с който сте се регистрирали. Пак казвам, препоръчвам Gmail. По-нататък продължаваме с името, фамилия, адрес, телефон, дата на рождение, пол, мъжки, женски. Секретен въпрос, съответно вие си измислете името на майка ми или името на моето куче или котка, както пожелаете, съответно отговора, като си запишвате тези неща, за да ги знаете, за да ги запомните. И въвеждате знацищата, които са тук на картинката. Може да се сменят знаците, ако не са ясни. И съответно вече приемаме условията, да, кликаме регистрация и продължаваме. В вашата електронна поща ще получите имейл, съответно в Gmail, както казах, препоръчвам да бъде Gmail. Ще получите съобщение, в което има линк, с който линк вие ще потвърдите вашата регистрация в oio.com. Сега аз ще ви покажа какво се получава. Момент само. Така, извинявам се за закъснението, за бавенето, но предполагам, че всичко ще ви бъде много интересно. Така, получавате тук един доста дълъг код. Ето, виждате този код. След като сте кликнали тук Verify Account, този код може да бъде автоматично принесен в регистрацията преди входа в OIO, и след което вече аз ви посочих, въвеждате картинките, които ще са най-отдолу, и вход в системата. Така. Значи аз влизам в системата със своето потребителско име и парола, които естествено автоматично системата е запомнила, тъй като работи от моя компютър само. И съответно въвеждате тази картинка. Тук ще има място, ще бъде място, където е въведен този код, който ви посочих в почтата, което ще получите след регистрацията си в oio.com. И така, аз ви посочвам какво се получава. Влизам в системата, като съм въвела тези значета, буквени знаци, и вече съм в моят бек офис. Така, работата на всеки един, който се регистрира тук, е с гледане на реклами. Платени реклами. С тази работа ние получаваме своите доходи. Да, действително това заплащане за всеки клик е нищожно. Ето тук за 60 секунди
са 3 цента. Аз виждате, че съм кликала по всички, които ми са предоставени за деня. Даже идват и допълнително някои по някое време. Но аз единствено кликам върху тези, които имам за деня. След това повече, вие ако желаете, може да влезете пак. И ако има нови кликове, кликайте, ваша работа. Но задължително за деня всички платени реклами, които са изписани във вашия бек-офис, кликайте по тях, моля ви, защото това е начина да се работи добре и да се изкарва добри пари. Така, но за да започне това да се случва, най-напред трябва да се закупите. След като се регистрирате, това ще ви бъде първата работа, да закупите пакета Premium Plus. Защото единствено и само чрез него вие можете да получавате добри доходи. Не ви препоръчвам нито с безплатния, нито с премиум само да започнете, но единствено и само с Premium Plus. Пакета за месец е $39. Съответно, в момента, в който закупите Premium Plus, сега ще ви посоча, ще ви обясня, само да се отвори страницата, малко се бави, така случва се някой път, интернета не винаги е достатъчно бърз, за съжаление. Когато закупите Premium Plus, ето, в ляво менюто, купувате Premium Plus. Кликате тук. Аз не мога да купя сега, затова няма да ми се отвори това меню, което искам да ви покажа. Тук се отваря в тази част едно меню и ви пита как искате да закупите Premium Plus. Но тъй като вие нямате на баланса си нищо, кликате, да кажем, ако сте се регистрирали в PayPal или в Pay за съответно, кликате и посочвате, ще ви се отвори местенце, за да изпишете колко долара искате да внесете. Изписвайте си това, което ви трябва, като за начало, с $130. Пишете $130. Естествено, трябва да ги имате вече внесени тези пари във вашата дебетна електронна виза карта, такава ви трябва виза карта, дебетна. Кликате и отваря ви се, влизате в сайта съответно, той ви води, напъства ви как да постъпите, защото вие там вече сте си регистрирали вашата карта, която да ползвате и чрез която става плащането. След което вече ще ви се, когато всички стъпки, които са ви посочени в електронната банка, изпълните и вие отново се връщате тук, автоматично системата ще ви върне тук и ще ви изпише, че вие вече имате закупен пакета Premium Plus. След което, следващата стъпка, уважаеми и скъпи мои приятели, е да си купите рефералите. Посочвам купи реферали, защото имам вече възможност да закупя още 200. В момента аз имам 800. Отваря се тази табличка, най-вдясно количката, ето тази малка кошничка или количка, да, е като за пазаруване, точно, пазаруване. Кликате върху нея и вие вече автоматично вече сте си закупили тези 200 реферала, тъй като те са взети от вашата дебетна карта в съответната електронна банка. Така, може би пак ще влезете тук в PayPal и ще следвате стъпките, ще покажете, че плащате тези $40. Те са платени, връща ви автоматично системата отново в страницата и вие започвате работа. Следващата трета стъпка е да кликнете върху платени реклами. Когато кликнете тук, ето виждате, аз съм изкликала върху всички и те са сиви, не са активни, защото аз вече съм кликала по тях. Имам някои нови, които са дошли, ще ви покажа, кликам. Не винаги обаче с кликане веднага се отваря и се задейства рекламата, затова давам рефреш с F5, завърта се съответно тук, така, кликам още веднъж, ако трябва. Пак казвам, зависи от работата на
интернета. Ето, отваря се тук едно било кръгло, било квадратно, било звездичка, може да се намира тук, в края. Така, кликате по него и се отваря сайта, който рекламираме. В случая изтича за 3 секунди. Закройте окно, затваряте прозореца, преведено от руски. Предполагам, че всеки го знае. И ви отвежда за следващия. Така, кликате и на следващия. По същия начин кликате. Ако не се отваря, давате с F5 рефреш. Изчаквате 5 секунди. Кликате отново, отваря се. В случая звездичка жълта. Следващия сайт, който рекламираме. Когато се зареди на първо, тук на пълното ще започне да върви времето, което е посочено. Може да са 3 секунди, може да са 30, може да са 60 секунди. Това е най-дългото време с 60 секунди. Но пак ви казвам, цялата ви работа е между 20 и 30 минути дневно. Затова и пак повтарям, кликайте върху всички платени линкове, които са ви дадени, които имате за деня. Не е нужно да влизате втори път. Може да влезете, може да разглеждате, вие решавате. Но не сте длъжни, нито пък това ще ви коства нещо. Вие сте си свършили работата. И така, след като сте си свършили вашата работа, връщате се, ако желаете, на вашия акаунт. Няма да бъде отчетено веднага. Тук ще бъдат отчетени вашите реферали, които сте закупили. На първо време са 200. На всеки 3-4 дни до 5-я ден може да закупите още 200 и така докато стигнете до 2000 реферала, защото с Premium Plus имате право на 2000 реферала. Това е ограничението. Повече от това няма да имате. Тези 2000 реферала с вашата работа, след като вече ги закупите, то ще бъде някъде в продължение на месец и половина, да кажем, вие започвате да печелите добре. Представете ли си за такова кратко време, с някакви си $130, вие започвате да печелите. Освен линка за регистрация, който ще бъде посочен под видеото, ще има и Skype, така че можете да ме търсите на Skype, когато ви отвърна съответно, значи съм онлайн, може да не съм в момента, но по един или друг начин ще се свържем и ще разговаряме. Ако имате въпроси, задайте ги, с удоволствие ще отговоря на всеки един от тези въпроси. Мисля, че това е чудесно, това е начин, това е прекрасна възможност да печелите добре. Желая на всеки един от вас успех и давайте, приятели, кликайте, работете, така ще бъдем добре, всеки един от нас ще бъде добре и ще сме доволни от своята работа. Желая на всеки успех и чудесно здраве!